Здравейте! Ето и второто видео. Бленд от 3 базисни масла за по-зряла кожа. Първата съставка е масло от шипка, 2 части. Втората е масло от жожоба, 1 част. И третата съставка е базисно масло рицин, половин част. Какви са ползите от всяко едно от тези 3 масла? Маслото от шипка съдържа ретиноиди, също е богато на витамин С и подпомага производството на нашия колаген. Маслото от жожоба балансира себума, а маслото от рицин подобрява кръвообращението в областта на лицето и шията, подпомага лекия лифтинг ефект, по-стегната кожа и справяне с пигментните петна. Тук важното е наличието на базисно масло от шипка. Когато използваме шипково масло, винаги бленда или самостоятелно се прилага само вечер, тъй като това масло, нанесено сутрин, предизвиква пигментации в областта на лицето или местата, на които е нанесено. Затова получения бленд може да се използва по няколко начина. Най-напред няколко капки в нашата вечерна маска. След това, разбира се, отмива. Втория вариант е като самостоятелна грижа, нанесен вместо вечерен крем. И третия вариант, нанасяме си вечерната грижа и след нея слагаме няколко капки от този бленд. Както и в предишната комбинация, добре е да го направим в съд от тъмно стъкло. Ако нямаме такъв, може да се направи в обикновено малко бурканче, което обаче да съхраняваме на тъмно в някой шкаф или да няма досег до слънчева светлина, тъй като се разваля качеството на базисните масла. Те се оксидират. Пожелавам ви прекрасен ден и най-важното да се възползваме от невероятните ползи, които ни носят растителните продукти под формата на базисни и етерични масла. Прекрасен ден!